Жива мартеничка брошка, изработена от ръчно направена и биоразградима хартия с вложени в нея семена, са хитът за тази годишното посрещане на Баба Марта в Бургас. На тези мартенички интересно е това, че те са изградени от хартия, която когато се зарови в почвата, тази хартия се разгражда и вътре в самата хартия има семенца на цветя. Като два вида цветя са, едните са маргаритки, а другите са диворастящи гербери. Така вместо да се закачат по дърветата, мартеничките могат да се засадят в градината или в саксия, да се полеят и да се изчака от семената да разцъфтят красиви цветя. Мартеничките са изработени в бургаското предприятие Морски знаци, град Бургас, с дизайнер Жанина Добарова. Морски знаци е марка на бургаското общинско предприятие Туризъм и под нея се изработват най-различни сувенири на морска и бургаска тематика. В дизайна и изработването им са ангажирани хора в неравностойно положение, както с увреждания, така и самотни и многодетни майки.